Здравейте, хора! Това е уред за колоидно сребро. Тук са закачени тези два сребърни електрода, а това е машинката Gold Silver. Пише, че е с германски сертификати и така нататък. Наистина на нея има такива. Менюто е на немски и на английски. Защо е закачена върху такава електромагнитна бъркалка? Защото много по-бързо става колоидното сребро. По този начин, тъй като се върти, по-бързо се прави електролизата и е много по-финно, не се отаява на дъното по този начин, когато има движение на флуида, в случая на дистилирана вода. Ето го уреда. 1 литър съм го настроил да бъде, може до 10 литра, може и повече даже. Колко е концентрацията на среброто в разтвора, настроил съм го максималната 100 ppm да бъде, в момента на 68 и изписва, че остава 3 часа и 44 минути. Когато започне този уред, изписва за 1 литър при 100, някъде 44 часа, но тъй като електродите разпознават за колко време ще става, винаги времето намаля доста, някъде 3-4 пътя по-бързо става, отколкото е предвидено. Когато не се върти водичката, тогава някъде може би за 25 часа става, 24 часа е на денонощие, а така някъде за, мисля, че максимум 8 часа. Така, друго интересно е, че може да виждате работното напрежение. За всеки един метал, за всеки един колоиден разтвор си има различно напрежение. В случая за студен разтвор е 39-40 волта. Автоматично тук се настройват нещата, някъде около 10 милиампера да бъде. Ето как изглежда. В началото, когато се включи, може да изберете дали водата, в случая студена или топла. С топла вода се получава още по-фин разтвор, може би по-бързо става. Но за случая с топлия разтвор, тогава трябва да се включи, мисля, че на около 60 градуса електромагнитна бъркалка с нагревател. Имам такава, но в момента тя е заета за други цели, затова използвам студения метод за правене на колоидно сребро. Така, течността става все по-тъмна и по-тъмна, когато се стигне до 100, защото среброто става все по-наситено и разтвора наистина с 100 ppm концентрация вече много сериозна. Някои от вас може би си купуват, има разтвори с 20, с 50 ppm, 100 са доста рядко се намират. Има някои американски разтвори и с 1000, но те са, първо, че те са изключително малки като количество и там почти на черна тъмна течност. А тук правим 1 литър вода. Да, ако дистилираме водата, ако я изпарим, тогава нейната концентрация на сребро, този литър, ако го направим 100 мл, тогава ще се увеличи 10-кратно и тогава ще имаме 1000 ppm. Такива бе ти неща. Ето как изглежда машинката. Захранва се през Type-C стандартно. Консумацията не е много голяма. Тук може да видите, че е 0,1 ампер, колкото е написано и тук като консумация. Ето консумацията, колкото пише тук, толкова е там, така че няма лъжа измама. Германците може би се знаят работа, въпреки че това мисля, че е изпълнено или в Тайван, най-вероятно в Тайван, може би по германски проект. Това е електромагнитната бъркалка, долу има един магнит, който се върти и не знам дали тук виждате на дъното, защото вече тъмна течността. Има едно магнитче. Нека да ви покажа. Ето така изглежда. Така изглежда, това е магнит, който отдолу, когато се върти електромагнита, се увлича по неговото движение и се получава ето такова завъртане, завихране. Мога да увелича оборотите още повече. Мога да ги намаля. Мисля, че по-добре да ги понамаля малко. В момента са на 1500. Така, 2000 са максималните. Сега ще ги включа на максимум. Сега го спрях всъщност. Задейства го, сега ще отидат на 2000 оборота в минута. Виждате, не знам дали успявате да виждате, ето вретеното, водното, което се получава при тези обороти. Но ще ги намаля. И това, приятели.